Jameson Irish Whiskey. Здравейте, вие сте с новините на Profit TV. Българо-американски инвестиционен фонд сключи договор да продаде 49,99% от капитала на българо-американска кредитна банка на Allied Irish Banks. Фондът ще получи за продажбата на пакета от акции над 216 милиона евро или 67 лева на акция. Фючерсите на суровия петрол регистрираха загуби вчера по време на търговията си на щатските пазари след постигнатия ден по-рано рекорд при ниво от над 101 долара за барел. Днес цената на черното злато се върна под 99 долара за барел с доставка през април. Причина бяха запасите на петрол в Съединените щати, отчели ръст от 4,2 милиона барела за изминалата седмица, което бе значително над средните очаквания на анализаторите. През последните 4 месеца станахме свидетели на най-жестоката корекция с полетяла родната фондова борса. Въпреки понижението обаче, доходността за последните 12 месеца на 5-те фонда с най-голяма печалба се запазва над 30%. Водеща е Юг Маркет Максимум с доходност от 50,4%, следван от Капман Макс 42,1%. Сумарната печалба на румънски компании намалява наполовина за изминалата 2007 година, сочи изследване на румънското издание ZFRO. Причина за понижението на финансовите им резултати са били повишените разходи на компаниите. Следствие на ръста на заплатите си спреварваш продуктивността темп, както и финансовите загуби след поевтиняването на румънската валута. Днес при относително слаба активност на търговията, родните индекси приключиха сесията без ясна посока. Индексът на сините чипове Софикс остана без промяна, докато широкият BG40 се понижи с 0,70%. Това бяха по-важните финансови новини за 22 февруари. Jameson Irish Whiskey.